с изследване на реологични и електрични свойства на кръв. Мисля си, че от проекта имам огромна полза, тъй като научих много неща, свързани с по-нататъчната ми кариера и развитието й. Всички модули бяха полезни, обаче най-ми хареса и преподавателя Елица Димова. Най-умело можеше да общува с аудиторията, според мен, и тя беше най-полезна за мен. Много беше полезен курса на Йона Сариева също, която ни представи едни стъпки, които са необходими човек да изпълни и да спечели даден проект. Как става подготовката на кандидатстването, подготовката на документите, работния план, бизнес плана, финансовия план. Да научи всеки един от нас, че ние сме главното действащо лице. Трябва човек сам да се научи да си продаде знанията и да намери начин да ги облече в финанси. Курсът е полезен и в това отношение. Дава на човек това усещане, че от него зависят много неща, не само да чака някой да дойде и да му оправи и нещата, и изобщо и живота, ако щеше.